8 души са поставени под карантина в Бургас още от снощи. Те са били контактни с заразения с коронавирус мъж от Варна. Хората са пътували в самолета с заразения 47-годишен варненец и са контактни от първи ред. Затова те ще бъдат изследвани задължително, каза директорът на РЗИ в Бургас доктор Георги Паздеров. Той поясни, че хората трябва да бъдат изследвани задължително и това се организира. Целта е те да не напускат домовете си и да не ходят нито до инфекциозното отделение, нито при личните си лекари. Ще бъдат посетени от медици в специална екипировка, които ще им направят нужните изследвания по домовете. Телевизия Шумен припомня, че 47-годишният варненец, който е настанен в инфекциозната клиника на болница Света Марина Варна, е пътувал с самолет от Варна до Бергамо, Италия, а след това пак с самолет се е завърнал в София. В неделя сутрин се е качил на бързия влак София-Варна, с който е пристигнал в морската столица. Малко след пристигането си мъжът се е почувствал зле и сам е потърсил лекарска помощ. Направеният му тест за коронавирус е положителен. Под карантина до момента бяха общо 21 души, сред които медици и шофьорът на таксито. Кондуктора и началника на влака са поставени под карантина в Горна Оряховица.